Когато мъжете мастурбират постоянно, редовно, продължително време. В един момент се получава подсъзнателно ниво, че аз, примерно, да говорим за себе си, че така общо да ме Нека аз бъда чекиджията днес. Червена точка. И в един момент аз подсъзнателно възприемам себе си като сексуален партньор. Често срещана грешка. Примерно съм стигнал сега до трета база, да речем. По кръчето, или друго момиче. И стоя, сега съм сложил ръката и моят си ми бута ръката. Малко ми остава, нали? Няма да я махам, каквото ще я става, пия, паля цигара. Не, ръката ми е тук и в един момент тя се чувства вече неловко. То става неловко цялата ситуация и примерно си дърпа леко крака или ме бута. Аз какво показвам по този начин? Че не съм уверен, точно така, браво! Трите неща набързо, пак бързо да ги повторим. Хумор, сексуалност, любопитство. Така, ще убедително, я дайте пак. Хумор, сексуалност, любопитство. Нещо не го слушате повече, аз се тръгвам. Но около, не там. Това също създава едно напрежение, едно леко дразнене. Бедрата, вътрешната част, около половия орган. Сега се вече гледах една табела фестивал на сливата ще ги вързах нещата и стига го си връща да се чука. Правим този масаж полека. След което вече се прехвърляме на те наречените срамни устни. Масажът продължава там. Под тях. Знаете, всеки е виждал. Моля? Не знам как ли аз не аз се чувствам така по-интелигентен, а ти го играеш по стака. Както и в живота, по принцип сме, че хората да се свикнали да запазят това опът. Сериозна връзка. И тя ми казва, ми се ходя на народни танци. Аз съм ходил като малко между другото, но това не значи, че ги харесвам. Сега, примерно, трябва да се напиша по-добре, нали, да се заставям, просто не ми харесва. Аз не ги харесвам тия неща. Познавам ги и мога да кажа, че не ги харесвам. Според мен е много смешно си гледат в Русия и си това. Да, се дълпака, бяха така, много, боя се бил страшен. Именно, да, като обичам. Това искам да се изтрия. Аз искам да ви благодаря първо, че вече един месец сме заедно, всеки четвъртък. И изключително много ще се радвам, ако нашите неща, които сме казали, информацията, която сте научили, по някакъв дори минимален начин ще бъде началото на една дълга стъпка в живота. Аз само искам да кажа, че има една приказка жена с минало и мъж с бъдеще. Затова бъдете амбициозни, жените харесват амбициозни мъже. И най-важното, каквото и да сте чули, действите. Да го приложите се едно сте били тук. Просто всичко е действие. Искам да ми обещаете на мен сега, че ще го направите това нещо. Това е начинът, по който вие ще ни се отговорите на нас. Както ви го кажа. Обещавате ли, че ще го направите? Не ви чувам нещо. Не ви чувам. Обещавам.